Здравейте, приятели! Аз съм акваристът от България. Извинявам се, че ме нямаше известно време, но вече съм обратно с нови видеа и нови риби. Днес ще ви покажа един от най-красивите интелигентни риби с отговорния свят – африкански цихлиди. Африканските цихлиди идват от езерото Малавия. Там водата е кристално чиста, твърда и богата на минерали. Това са риби, които впечатляват световете си, сякаш гледаш морски видове, но всъщност са сладководни. Цихлидите има силен характер, пазят територията си и често си избират едно място, което никой друг не може да доближи. Но именно това ги прави интереси, наблюдавайки как изграждат иерархия и дори се опитват да копаят в пясъка. За цихлидите е нужен просторен аквариум, поне 200 литра. Те обичат скалисто оформени с много укрития, камъни и пещери. Водата трябва да е с pH около 7,8 до 8,2, температура от 25 до 27 градуса. Силната филтрация е задължителна. Хранено основно с гранули, натурална храна. Не давате човешка храна или месо, това може да има проблеми с храносмилателната система. Най-важното е разнообразието. Малки порции, но редовно. Цихлидите са като живо шоу в аквариума. Цветове, движение и характер. Всяка риба има свой стил и отношение. Ако обичате енергични риби, това е вашият избор. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала Акваристът от България, натиснете лайка и напишете в коментарите кои цихлиди гледате вие.